Кметът на Стара Загора и член на изпълнителната комисия на политическа партия ГЕРБ Живко Тодоров смята, че водач на партийната листа за предстоящите парламентарни избори на 4 април трябва да е успешен министър. Това, което считам аз е, че в Стара Загора ще има водач на листата, който ще бъде успешен министър. Това смятам аз. И считам, че това е правилно. Защото този министър смятаме направил много за града ни и считам, че би могъл да бъде още много полезен за Стара Загора и за региона като цяло. Така че това е моето мнение. Що се отнася до хората, които от Стара Загора ще бъдат номинирани, само да попитам. Тези номинации в момента предстоят. Така. И текат в момента. Ние имаме депутати, които в момента смятам се справят сравнително добре, но казвам, че може много по-добре. И това трябва да зависи изцяло от тяхната активност и борбата за региона. Защото те могат да работят много в парламента, като си вършат ежедневната тяхна работа. Но работата е тук, където са хората, където са кметовете, на които трябва да се помага. Ежедневно трябва да работят в диалог с институциите, с съответните граждани, които имат проблеми. И това считам, че в случая е тяхна слабост и те трябва да я подобрят, ако, разбира се, дай Боже, бъдат избрани. Кога ще прочетем имената на листата на ГЕРБ? Смятам, че до месец ще бъде ясно. Тодоров бе категоричен, че народните представители трябва да работят изключително активно на терен и да полагат ежедневни усилия за региона, който представляват. Моето желание, което изразих и пред вас, да имаме един успешен министър за водач в Стара Загора, поне от моя гледна точка, ще бъде добро за града. Но вие бяхте този, който настояваше Старозагорец да бъде водач, го направихте, господин Емил, да, Христов, точно миналите така. Парламентарни избори. Точно така, но считам, че към всеки момент има правилно решение. Към този момент считам, че това е по-правилното решение. Това министър Вълчев ли ще бъде? Защото не коментирам. Няма да скрия, че аз бих искал той да бъде водача на ГЕРБ в Стара Загора, защото считам, че той е може би най-успешният министър и съответно досегашният министър на образованието.